Здравейте, приятели! Добре дошли в канала на Бати Сашо. Тъй като развитието ми търпи бурен напредък, имам много нови абонати, които може би не знаят нищо за мен. Аз снимам от няколко години. Просто така реших да се захвана след 50 годишна възраст и аз с нещо, с което младите като цяло се захванаха, но се оказа, че има хляб и в по-възрастните хора, такива като мен, на средна възраст. Така че, приятели, аз снимам в няколко насоки, показвам добри рецепти, майсторлък в строителството, риболов, разказвам интересни истории и показвам някои населени места, където ходим на екскурзия и мисля, че канала се развива добре. Сега, днеска ще представя една хубава постна госбица. Както се знае, в пости сме, така че трябва малко месото да го оставим настрани. Е, няма да е лесно за някои хора, но който има воля ще го направи. Сега, приятели, деска ще направим една хубава червена леща. Ще направим и последния начин. Слагаме любимите ми подправки. Трицветни, бяло, зелено, червено. Сол, чубрица и червен пипер. Не на последно място, лъжица супена 2, доматена салца или домати от консерва, като може да сложим и морковче, защото в лещата се допуска да сложи морков, но тук, приятели, тая леща е малко по-особена. Тя е много бързо сваряваща се леща и затова, ако сложим морков, по-скоро ни трябва да го запържим, за да може да го позготвим предварително, иначе той ще остане твърд. Затова няма да сложим. И естествено, къде е леща без чесън, чесън ще сложим и една глава лук. Сега, приятели, започваме с нарязването на лука. Хубаво е да бъде надребно, за да може да се сготви. Тук казвам, готвенето няма да отиде и половин час, така че е хубаво всичко да може да се направи по-надребно и да стане работата. Ще сложим и олио. Само да кажа за лещата две думи. Два вида има в България, поне аз за друга не съм чувал, канадска и турска. В този случай лещата пише Турция и много интересно, само две изречения да ви прочета как я рекламират, нали, лещата. Червени дребни зранца с специфичен мек вкус и аромат. След сваряване фините зранца се разпукват и придобиват златист цвят. Сварява се много бързо, ето то се го пише, изключително полезен продукт. Наситен с фосфор, калий, магнези и минерали, които засилват нервната система и се грижат за добрия метаболизъм. Така че да поддържате тялото си перфектна форма. Това е написано, надявам се да отговаря на истината. Е, няма проблеми. Проблема е, че става много бързо, затова ще нарежем и лукчето на дребно, колкото можем, разбира се. Ох! Порязах се, ама на коса. Не може да стигна вътре. Трябва много да внимаваме с тези нови остри ножове, който е свикнал с по-тъп нож. И ако единия партньор ти го наточи, после той като не знае, може да се пореже. Казвам партньори, приятели, защото имам нещо предвид. Знаете, аз помагам много в къщната работа, домакинството. Един човек минава от терасите и гледа, вика, браво, помагаш на жена си. С дрехите, като ги изперем, нали? Думата всъщност не е помагам. Наистина, то така изглежда помощ на жената, но всъщност аз не помагам. Аз просто участвам в цялата тая работа в семейството, приятели, защото според мен жена ми, тя няма нужда от помощ, тя се справи. Тя просто има нужда от партньор. Ние сме едно цяло, едно семейство и трябва да правим всичко заедно. Ще кажете сега защо? Защото аз така, тук малко не може, така го разбирам това нещо, семейството и къщната работа.
Знам, няма нужда да я помагам. Тя може да си измие чиниите. Може да изпере сама и всичко може. Но аз съм част от тая къща, приятели. Аз участвам. Защо? Защото когато, например, готвим заедно, трябва някой да сготви, обикновено се сменяме или готвим заедно. Защо ще кажа някой? Ами, защото и аз също се нареждам на масата и аз седам да ям. Когато мием и чиниите, нали? Аз също мия чиниите, защото аз също се слагам ядене в чинии и вилици. И нали, това е според мен едно партньорство и така трябва да бъде. Помагаш на децата си. Браво, нали? За мъжа става просто. Аз не помагам, приятели. Те деца са и мои. Аз участвам. Моята работа е да бъда баща. Разбирате ли? А не просто един гостенин да дойда да хапна, да пина. И... Не, не. Не може така. Не може така. Мъжът си е пълноправен партньор във връзката и той трябва да участва във всичко. Пране, гладене. Те дрехи, нали, и аз ги обличам. Нали? И аз трябва да съм изгладен, изпран, изсушен. Разбирате ли, няма как. И трябва затова всички дружно в семейството да участваме. Не може само жената да прави или само мъжа. Няма такова нещо, приятели. Поне аз така го разбирам. Мисля, че в семейството трябва, няма мъжка-женска работа, първо да кажа, нали? Всички сме равни и най-важното, на което би трябвало да научим децата си, това е на единство. На единство, защото това е истината. Няма как иначе по друг начин да се случат нещата и да се изгради едно хубаво, здраво семейство. Така че това е положението. Няма аз помагам и чакам мерси после и казвам, много съм доволна от мъжа ми, изми чиниите. Нали, те са и негови. И така. Сега, отплеснах се малко, за което се извинявам, а имайте предвид това. Българина малко е свикнал, нали? Тая мачовщина, ли как да кажа, не е правилна според мен. Наистина, някой ще каже, да бе, ще мие чини и ще тръгна аз да ти готвя. Аз, нали, ходя на работа и, нали, нося заплата. Ами, тя и жената ходи на работа и тя носи заплата. Много малко са жените в България, които не работят и могат да си позволят мъжете да ги издържат. Има такива, но повечето жени се работят. И то е хубаво за една жена да работи, да бъде сред обществото, сред хората. Тя така се чувства полезна и въобще, казахме, семейството трябва да има единство. Няма срамна работа, няма мъжка, няма женска. Чесънчето също нарязваме на дребно, защото казахме, леща без чесън не е леща. Не се притеснявайте, няма да миришете в офиса или в автобуса. Когато чесъна се сготви, неговия аромат се притъпява леко и не се усеща на другия ден. Така че, спокойно, хапваме, няколко скритки чесън добавяме. Ако са големи, сложите една-две. Защото сега продават един много голям чесън, гигант, испански или какъв е, не знам вече, ама... Ако е по-дребен, няколко скритки са достатъчни за хубавия вкус. И няма да запържваме нищо. Целта е да се готви здравословно и бързо. Защото за забързаното време наистина хората прибягват до такъв тип рецепти, които стават по-лесно, не изискват и много усилия, а същевременно пък ако може да стане и за две дози и утре да има ядене, ще бъде още по-добре. След като нарязахме лучица, можем да добавим всички съставки. Това е много лесно, казвам. Добавяме доматчетата, лещата предварително съм я измил. Щях да я показвам, но не е удобно. 2-3 води е минете. Пуща една близникава мътна жълта вода, така че измийте хубаво.
Приплощих я, нямаше нито една камъче или песъчинка, но пак фарлето и на око да не стане беля. Защото съпада баш на човека, който не трябва, на него може да се щупи зъб човек, нали? Който и не. Слагаме лещата, не я накисваме и не я надуваме. Много моля, приятели, това не е боб. Тази леща се сварява наистина бързо. Тя има от години в България, обаче не е много широко застъпана. Много хора някак си я пренебрегват. Но за бързо готвене, казахме, идеална е. Става перфектно. Има малка разлика в вкуса от обикновената леща. Супена лъжица сол, червен пипер и чубрица, не знам казах ли дозата, аз после ще ги запиша. И това е, слагаме малко олио, 3-4, 5-6 лъжици супени може да сложим, после е манджата, така че хубаво е да има и мазнинка. Към солта също бъдете внимателни, някои хора обичат безсолно. Аз мисля, че за една тенджера, една супена лъжица сол е достатъчна. И горе-долу вода 1:3. Все пак няма да правим супа от леща, нали? Правим яхнийка, така че нека да е по-гъстичка. И това е цялата работа. Слагаме да се вари, разбъркваме един-два пъти и накрая ще завършим само с 2-3 щипки магданоз или сух, или какъвто имате, обикновено може да сложите и сух за по-лесно, вкуса също ще бъде добър. Слагаме я да я варим. Ако се притеснявате, махнете капака, защото понякога прави лека пяна, не мисля, че ще ви изкипи, обаче за по-сигурно махнете капака. За 20 минути смятам, че ще е готова. След като сме включили котлонът на 6, може, ако наистина бързате в началото да, след като я разбъркаме, да сложите капака, да заври, после леко да го открехнете и леко да намалите огъня, вие ще прецените, казахме за 20 минути е готова. Имайте предвид, че няма да се изпари вода, понеже бързо се сварява и затова не слагайте много вода, както ви казах, да не стане рядка. Магданоза ще сложим накрая. Лещата завря и както виждате се образува една лека пяна отгоре. Даже тя за 5 минути почти е готова. Не се притеснявайте, разбъркайте. И може малко да намалим котлона. И както казах, за около 15-20 минути тя ще бъде готова. Време е да сложим и магданозът. Виждате какво е положението. Трябва да е готова и сервираме. Най-накрая лещата е готова. Какво най-накрая за 30 минути? Всичко е готово. Може да се каже, че тая рецепта не отнема повече от 40 минути с подготовката и с готвенето. Горещо е още и вижте как се получава. Малко се разварява. Не знам, може би от самия вид леща. Обаче, ако имате, понеже сега е зимен сезон, люти чушлета и туршийка, ще бъде едно добро допълнение към нашата постна червена леща. Сега, часът на истината настъпи. Надявам се да се е получило добре. Сега ще видим има ли разлика от другата леща и тази, която казахме е червена и бързо сваряваща се. Много вкусна. Много вкусна, обаче има един лек проблем. Много се разварява, т.е. ние не усещаме зранцата, както при другата леща. Едем, но някак си с малко по-странна консистенция е тази яхнийка. Иначе много вкусна, ще ви хареса. Пробвайте! Вземете си едно пакетче леща, ако не ви допадне, вземайте си от обикновената. Хубаво е да се яде леща и въобще и бобец. И всички бобови култури, приятели, са много полезни. Музикалните храни, така да ги кажем, трябва да присъстват задължително на трапезата. Особено белия боб. Така,
Може да се направи хубавата леща, няма проблеми. Виждате как изглежда. Наистина консистенцията разварява се. Това е сега, няма какво да се лъжим, но пък на вкус е чудесна. Това е, приятели, бъдете живи и здрави и всичко най-хубаво ви пожелавам. Успехи в живота и в готвенето. И както казах и по-рано, участвайте и вие в семейната работа. Тя не е само женска, напротив, тя е обща. Довиждане и до нови срещи. Чао!